И здравейте, YouTube! Аз съм Жокер и Беги, а днес ще снимаме Tombow сервер с Livingcraft. Така, пред мен е Tombow, честа с Tombow-ата. Нека го отворим. И виждаме един стак паржолки, 10 диаманта, лопатка, всичко дума кирка, дъма брадва, на който му трябват, един лакит фен, пауър двойка, пънч двойка, брейкинг тройка, флейм единица и една стрела. 30 лега, 10 златни ябълки, две спидки, 3 стрентки, 4 стрентки и 4 плошенки от Fire Resistance. Така, имаме 3 дъмасета, един е кит фен, който е Protection тройка, Breaking тройка и Feather Falling тройка. Меча е да също доста хубав, Sharpness тройка и така нататък, вижте го. След това имаме Kid King, Protection двойка, всичко тук е Unbreaking двойка, Feather Falling двойка и меча малко по-слаб, но също доста полезен. И най-накрая Hit God, който има Protection 4, Unbreaking 3, както на всичките. И меча вече е Sharpness 4, Smite 4, Unbreaking 3 и така нататък. Наистина доста хубав меч, на някой ако му трябват Ender Perly, също съм сложил. Сега, какво представлява, нали, тази Tombow? Ако някой иска този чест и се запише, отива в канала ми, който е, нали, Джокера, BG, нали, отделно. И пише запис, опа, извинете, запис, тире, и името, примерно, аз съм Джокера, там, BG, нали. Пише своето име. И след време, когато съберем примерно към 20 записани хора, ще изтеглим тази Tombow. Също така, за да се запишете, също така трябва да се абонирате. И ще видим кой ще е печелившия, кой ще е късметлията. И до скоро!